кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По традиция, седмици преди Денят на народните будители, Община Сандански обявява инициативата «Будител на годината», организирана от Народно читалище Отец Паиси 1919, инициативата се превръща в символ на хората, които допринасят за развитието на културния живот и просветното дело в общината. И тази година търсенето на будители сред будните граждани на курортния град започна в средата на месеца и приключва на 21 октомври. Ето и повече по темата. За петата поредна година ще изберем будител на годината за община Сандански, като до момента имаме 5 номинации, като разбира се има още 2-3 дни до крайния срок, така че се надяваме, че поне така около 10 достойни личности ще бъдат номинирани тази година. Как се случват номинациите и всъщност кой може да бъде номиниран? Може да бъде номиниран всеки жител на община Сандански, който по някакъв начин е допринесъл за санданската общественост и духовност. Може да бъде културен деец, може да бъде учител, може да се занимава с наука, с някакъв вид изкуство. Просто човек, който или твори, или човек, който придава някакъв смисъл, човек, който придава някаква духовност, човек, който наистина влияе на санданската общественост. Такъв човек търсим ние и може да бъде номиниран. Разбира се, обаче трябва да бъде мотивиран, все пак не да ни изпратят номинирам Иван Иванов, а трябва все пак да има някаква мотивация, защо, какво е направил, какъв човек е той, защо ви е впечатлил и да го изпратят или на нашия имейл, или могат и тук на място, в нашия офис на главната улица, на улица Македония 53. Казахте 2 дни, тогава изтича крайния срок за номинациите. След това какво следва? След номинациите се събира комисия, която има право все пак да отсее някой от номинациите. Да речем, ако не е добре мотивирана или някой път има някакви парадокси или някакви хора, които примерно не искат да бъдат номинирани, също има и такива случаи, имат право да отсеят. И след това в понеделник, другата седмица, ние ще обявим номинираните за будител на годината в нашата Facebook страница. След това пък комисията ще се събере още един път, за да реши кой ще бъде първи сред равните. Тоест няма да има Facebook гласуване, въобще там няма да могат хората да подкрепят своя фаворит. Те могат да го подкрепят, но ние го направихме една година, помните, и имахме победител в социалните мрежи. Да, това поражда интерес, нали, към това хората да споделят, да гласуват, но е и леко субективно. Защото пък хора, които имат повече Facebook приятели или по-млади хора, за тях гласуват повече. Така че могат хората да ги харесват, да показват на човека, че наистина го ценят и уважават, да споделят неговата снимка и номинация, но все пак бодителя ще бъде решен от комисия. И официалната церемония, кога ще бъде тя? Официалната церемония ще си бъде на празника на Деня на народния будител на 1 ноември. Ще бъде в, най-вероятно, ще го обявим скоро, но най-вероятно в художествената галерия, в Дома на културата. В състава на комисията, която ще има последната дума при изборът на новият будител на 2022 година за град Сандански, влизат председателят на читалището Галя Вангелова, директори на училища и детски градини, представители на медиите и читалищното настоятелство. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.